Здравейте! Независимо дали сте чули страшната диагноза рак наскоро или живеете и се борите с рака отдавна, времето е вашия най-сериозен проблем, тъй като време за грешки с лечението няма. Стриктното спазване на установените стандартни терапевтични протоколи често пъти означава стрелба в тъмното. И това е така, защото е добре известно, че всеки пациент се повлиява и понася лечението в различна степен. За да бъдете лекувани възможно най-адекватно и персонализирано, можем да изследваме вашите ракови клетки за чувствителност към над 80 различни терапевтични агента, в това число класическите химиотерапевтици и модерните биологични терапии с таргетни и имунотерапевтици. Най-удачният момент да направите изследването за химиочувствителност е преди започването на системното лечение, което в повечето случаи означава химиотерапия или химиолъчетерапия. За да се възползвате от многогодишната експертиза и иновативните технологии на международната лаборатория RGCC, можете да се свържете с нас в Медицински център Превиста.